Днес на Несебър бяха отворени офертите на фирмите, които кандидатстват за проектирането и строителството на разширението и модернизацията на пречиствателната станция в Равда. 20 фирми са закупили тръжната документация, 4 консорциума днес се явиха на търга. Ще се търси не най-ниската предложена цена, а фирма с опит в строителството на подобни обекти. Процедурата се проведе при пълна прозрачност пред комисия от общински служители, експерти и медии. Първо ще се проверят техническите им предложения, дали отговарят на всичко това, което е изисквано по процедурата. Които фирми отговарят, ще им бъдат отворени цените на по-късен етап и тогава ще бъде избран изпълнителя в съответствие с това дали отговаря на всички наши изисквания. Самата процедура е инженеринг, което включва проектиране в най-кратък срок. Това вече е предложение на фирмите, което ще видим избрания изпълнител какъв срок е дал за проектиране и след това започва строителството. В момента, в който са готови проектите, ще започнем строителство. Стойността на проекта е 98 милиона лева. Парите са осигурени по оперативна програма «Околна среда». Разширението на пречиствателната станция ще обхване всички отпадъчни води от Слънчев бряг и околните туристически селища. Кметът на Несебър Николай Димитров се надява до 2 месеца да стартира строителството на съоръжението. Тя ще обслужва още 220 хиляди еквивалент жители, 9 милиона кубически метра вода ще пречиства. Надявам се да се решат проблемите на нашата агломерация за близките години, тъй като тази пречиствателна, която в момента имаме, е така вече с изчерпан капацитет. Значи ли това, че морето ни ще бъде по-чисто? Морето определено ще бъде по-чисто. Европейската директива, която е за дълбоководно заустване, също ще бъде спазена и се надяваме втория проект «Живот и здраве» другата седмица да се обяви процедурата и там да имаме също в така поносими срокове всичко навсякъде. Всички колеги, всички общини бързат, така че мисля, че община Несебър не закъснява с тези процедури, напротив, дори сме така спрямо другите общини в срокове. Освен разширението и модернизацията на съществуващата пречиствателна станция в Равда, се предвижда още изграждането и реконструкцията на колектори и канално-помпени станции, както и дълбоководно заустване на пречистените води. След като се приключи с разширението на пречиствателната станция, тя ще бъде предадена за експлоатация на ВиК дружеството в Бургас. Експертното мнение е, че с модернизацията на пречиствателната станция ще се покрият евростандартите. Отпадъчните води задължително 99,9% съм сигурен, че се пречистват. Въпросът е доколко. Като нито едната, нито стара, нито Равда, разширение, реконструкция и модернизация могат да постигнат достатъчно пречистване за заустване в море без дълбоководно заустване, в което предполагам ще бъде изградено на новия етап, както се очаква. Общината в Несебър има готов проект и за втора пречиствателна станция, която да бъде построена в курорта Слънчев бряг. За нея обаче ще се чака финансиране през следващия програмен период. В новия програмен период трябва да се мисли живот и здраве за другата пречиствателна, която също имаме на идеен проект, която на този етап няма да бъде реализирана, за да се решат проблемите за много години напред. Защото в нашия район винаги и по Черноморието, не само в нашата община, има бум на инвеститорски интерес и тъй или иначе винаги недвижимите имоти ще се развиват по Черноморието и се надявам, че и с другия проект, който имаме, ние имаме идеен проект и за още една пречиствателна станция. В следващия програмен период ще видим оперативните програми, как може и тя да бъде изпълнена. След 2 години отпадъчните води от всички големи курорти у нас ще се пречистват. До 2015 ще бъдат изградени пречиствателни станции в по-малките населени места.